И какво става, хора? Днес ще снимаме клип с нашия нов приятел, братовчет Калян. Да, но името ми в клан се World. 1, 2, 3, ако искате да влезете в нашия клан, просто от вас. Елате, заповядайте. И сега заредихме пушката и сега ще ви покажа какво ще направи той. Както виждате, ето ми имен, Клод 96 и чакай, още не съм го показал. И здравейте и вижте се. Ето го и него. И пълна чернилка. Сега. И да, хора, гледаме пълен провал. Да, почвам. Млъкни, бе! Гърмежа, че мога да отида до... Съпрата ми може да отиде до ето това стъкло, ей там, отстрани. Да, пълен провал. Пълен ли? Да, и вече не снимам с тая камера. Надявам се да сте видяли новото интро, ако не е станало пак нещо. И сега... И за Шаухейкс, всички хора на света. Бум, шака, лака, бака, бум, бамба. Млъкни. Колко последователя имаш? Как те е последователя? Колко последователя имаш? Абонати искаш да кажеш. 0. Брат, аз знаеш от колко време снимам клипове? Колко? Малко. Виж, Ники, виж. Не ме интересува. Ники, виж. Не ме интересува. И да, хора. Този клип беше само за новият ми приятел, братовчет Калянчо. Да. И надявам се клипа да ви е харесал. Млъкни! Ако искате влезте в клана, ако играте Clash of Clans, първото от вас. Бом, бам, бум. Яу. И така, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за мен. И чао, брато. И чао, колчета. Ще се видим в следващия клип. Да!